Можеш ли да направиш фокус? Можем! Всичко можем! Така, ето нашия фокус. Чакай, да я котката. Виж сега. Опа. Има Котка, няма котка. Има котка, няма котка. Има котка, няма котка. Сега има още фокус. Къде е Биго? Той ми знаеш, че Нищо. има дъвка файв, няма дъвка файв. И сега един специален фокус, дами и господа. Няма дъвка файв. От мен. Вижте. Ти ли ще го направиш или аз? Да, вече. Вижте сега, дами и господа. Ти ще направиш фокус от пръстите. Така, вижте. Вижте кола. Кола. Виждате ли? Мене виждате ли, мада? Така, вижте тази кола. Има кола. Има дъвка файв. Няма кола! Добре, си нищо не показваш. Показваш си как ще разкриеш ръцете. Покажи на камерата. Ето. Дъвка файв. Чакай си. Ето няма кола. Видяхте ли? Дами и господа. Това е Нина. Вижте сега. Има Нина. Вижте от почека. Вижте. Има Нина. Маме, да. Моля, не ме убивай. Няма Нина. Възкръсна. Като Майкъл Джексън. Той между другото е възкръснал. Така, вижте сега последна фокус, дами и господа. Пръщчетата. Не ми го показвай. Добре, айде да направим фокус с пръстите. Ма пръщи. Сега са две. Ама първо на забавен казах, че хората да го видят по-бавно. Ето едно пръще. Сега са две. Браво! Да. Овладян пожар, дами и господа, в Крумов градско. Така. Нина, кажи чао на зрителите. Чао. Който разрушим. Стига бе. Тъпна. Тъпна? Така, дами и господа, малко да разрушим. Чакайте лапата. Скоро ще го сложи на леглото. Чакайте, изключи лаптопа. Чакайте, дами и господа, че стане нещо много. Не очаквам. Друго моля. Няма да го спирам. Ще снимаме, ще ти разруша цялата. Махни го този слънчот, махни ги тези мерзливите крака от тук. Дами и господа, че иска да мири. Докато не го спреш. Падна дъвката. Няма да го спра. Ще снимам. Ето, дами. То паниш не се. Ще се приближават пиве. Ето. Нина. Кажи чао на зрителите, хайде. Покажи си хубавото личице, хайде. Ето го. Нина, това е новото лице след пластичната операция. Кажи чао, Нина. И така, дами... Тя ти много приближих. И така, дами и господа, това беше нашето клипче за днес, за фокусите. Елате... Какво елате, бе? Това е Аска. Пак попитайте още няколко въпроса. Ако искате още отговор. И така, вижте ме лака. Малко, вижте. Вижте са малко. Блек. Така е Нина. Чакай. Нина, кажи чао, де. Дай целувка. И така. Това беше. Аз бяхме с вас. И чао.